Бабо, само след няколко часа е нова година и баницата с късмети е вече готова. И моля ти се, не яш парче от нея преди 12 часа като миналата година. Разбрано? 6 hours later. Айде, бабо, 3, 2, 1... Честита 2026 година! Ти пък веднага като чуеш зарясаш муга, ще кажеш, че не си на 3000 ми на 3 годинки. Обаче за твой кошмар и ние тази година сме подготвени с заря! Уи! Скърнали са в магазина. Както и да е, време е да ядем баница! Бабо, къде е баницата? Еми ти каза да не ям парче от нея, затова я изядох цялата. Поне беше след 12 часа. Оф, ами къде е тавата? И тя ми се стори сочна. Айде, обръщай се да те насурвакам. Ама да знаеш, че приемам само в евро, понеже лева се замина. Хайде, почваш да ми лазиш по нервичките. Еми ти си го изпроси. Сурва година! Еми, честита нова година на всички. Освен на теб, гърнушки.